Ей, кой беше това, бе? Кой беше това, бе? Той е ето градината и оправя. Вярно, че той оправяше градината. Как казва се Карлос? Какво прави по телефона, бе? Говори ли? Асъл ми каза. Аз асъл ли съм, бе? Къде да го убием? Сега ще го убием. Не, по-добре. Ще запалото, няма какво да направим. Викал, пак ще работа, дай ми 1 минута.